черта като ден на наградите. След европейския ни шампион по борба Иво Ангелов, нашите гости от футболен клуб Берое. Много ми е приятно да ги приветствам с добре дошли. До мен Ваня Заферович, бивш футболист и сега директор маркетинг, и капитана на Берое Дончо Атанасов. Поводът е известен. Вие избрахте, уважаеми колеги, професионален футболен клуб Берое за отбор на месец май. Гласуването е изключително интересно. Номинациите са много сериозни и фактически, според мен, това е един плюс в тежестта на купата на победата, която след малко ще връча на нашите гости от Берое. Защо това е един допълнителен плюс? Защото номинациите са следните. Берое има 11 гласа от спортните редакции и най-високата, разбира се, оценка, първо място в анкетата, след спечелването на Купата на България в един изключително тежък, както се казва така шаблонно, инфарктен матч на финала срещу Левски. На второ място с 9 гласа, т.е. разликата е само 2 гласа, уважаеми колеги, сте поставили професионален футболен клуб Лудогорец, който тази година за втори пореден път спечели шампионската титла на страната. И на трето място с 6 гласа, също така малко изненадващо бих казала, са нашите момичета от националния ансамбъл по художествена гимнастика, които станаха шампионки, първо място в многобоя от състезанието за Световната купа в София. Още веднъж ще ви прочета разпределението на гласовете. 11 гласа за Берое, 9 гласа за Лудогорец и 6 гласа за националния ни ансамбъл по художествена гимнастика Жени. Сега имам удоволствието за първи път да връча на футболен клуб Берое купата на победата за отбор на месеца. По традиция я връчваме на капитана и другия представител, бил той треньор или някой друг. Заповядайте. Дано да се радвате още на много трофеи, известно време да позирате, да. Докато нашите гости позират, само да ви кажа, че треньор на месеца е треньора на Берое, господин Купчев, който вероятно следващата или по-следващата седмица отделно ще ни гостува, тъй като днес той е възпрепятстван, тази седмица е възпрепятстван и няма възможност да дойде. Така че предстои още едно награждаване, свързано с успеха на Берое, носител на Купата на България по футбол. Така, няколко думи първо от господин Заферович. Заповядайте. Аз искам да благодаря за тази награда от целият отбор, от тренерско ръководство и от целият град, да кажа. Хубаво е, че се успяхме да се проварим с такава конкуренция. Искам да се извинявам името на старшия треньора Петър Хупчев, че не може да присъства днес тук, но нали, има неща, които трябва да уточнява по подготовка на отбора и други неща. Той най-вероятно ще се възсие дойде друг следващия път, който го поканите. Да, преговори сме, така че го очакваме. Да. Искам да благодаря нашите фенове, които ни подкрепиха през цялото време, през цялата година. Имахме труден първия полусезон.
втори успяхме да се дигнем и нали, те бяха постоянно с нас и специално на финала, които спечелихме така матч с Левски. Огромна заслуга е и тях. Това ли е според вас най-скъпият трофей в витрината на Берое след унази така шампионска титла през 90-те години? Или 80-те години? Да, тази най-скъпата титла, разбира се. Тази сега, като спечелихме втората според мен, защото играхме срещу Левски на финала, който е един от най-силните отбори в България. Знаеме кой е Левски, кой са Левски и ЦСКА български футбол. 2010-та пак спечелихме, но тогава малко, нали, да кажа, по-лесни матчове, но и тогава, нали, Берое влиза от Б група и такава беше важно да се вземе така трофей след изпадането от отбора и там нещата, които се случиха преди това. Но мисля, тази година, тази титла, нали, купа, която спечелихме, една от след шампионската е най-скъпата в витрината на отбора. Добре, нека сега да чуем и капитана Дончо Атанасов. Заповядайте. Добър ден. И аз искам да благодаря на всички, които са гласували за нас. Мисля, че напълно заслужено след това, което направихме. Не само спечелването на купата, но и един много добър сезон, изключително силен сезон за нашия отбор. Като се има на представа, че първият сезон отбора беше едва ли не пред изпадане. Искам да благодаря също и на нашите фенове, които повярваха в нас и бяха всеки един матч, бяха с нас и ни подкрепиха. И мисля, че е напълно заслужено. Също от името на моите колеги. Поставяте ли си така за напред и по-висока цел в следващия шампионат? Разбира се, винаги трябва да се поставим такива високи цели, но знаем, че сега самата репа, която дигнахме, ще е много трудно, нали, да държим това ниво. Вече с няколко нови попълнения, с една добра подготовка, мисля, че ще представим подобаващо следващия сезон. Според вас, така въпросът ви е към двамата. Докъде би могъл да стигне напред Берое в класирането? Говоря за шампионата. Аз мисля, нали, тази година, че трябва да се стремим към по-високо. Все пак спечелихме купа на България, че играем на квалификация за европейски турнири. Мисля, че, нали, всеки един човек, и който работи в клуба и футболист, иска да, нали, тази година да се борим за нещо повече. Така че тази финансова стабилност, която имаме в момента и при всичките условия и футболисти, мисля, че имаме, нали, всичко, с което можем да се преборим за нещо по-добре. Добре. Колеги, въпроси, заповядайте. Успя да се преобрази играта на тима от есенния полусезон до пролетния. Есенния полусезон бяхте изпаднали в една мини криза в един момент. Имаше мачи, които може да ги изпечелиме тогава, но просто, нали, сега, нали, клише малко да се говори, че, нали, нямахме късмет, това всеки говори така, но наистина така имаш мачи, които може да завършат по различен начин, но ние не бяхме това, което трябваше да сме. Втория полузон, Петър Куч, който, нали, кой е отбора, малко стегна дисциплината и спечелихме те важни мачи накрая, даже на втория полузон за купата играхме срещу Локомотив Мездра и Свищов първите мачи, там се малко вдигна отбора. И мисля, че той е човека, който успя малко да стегне дисциплината, който беше важен. Има много и чужденци, и то сигурно към 10 чужденци отбора и там малко трябваше някой малко по-твърста ръка малко да ги стегне. Все пак, твърда ръка. Да, твърда ръка е. Поне аз така смятам. Но мисля, че там беше малко проблем разбирателство между чужденци и българи, който сега го няма. Не искам да кажа, че имало някакви скандали, но просто не е добра комуникация. Да, малко до това. Аз така, нали, смятам. Аз бях отбора до първите, нали, 6 месеца, още футболист, контузен бях, оправя се от контузията и бях вътре и знаех за какво става въпрос. Мисля, че сега у мен това нещо, че атмосферата е добра.
Аз виждам футболисти как тренират, че им е, нали, с желание идват на тренировка, с кеф тренират. Нали, имат си условия, имат всичко, но пак, нали, не е само това. Добре, нека да чуем така и мнението, усещането и на капитана. Заповядайте. Аз мога да говоря единствено за втория сезон, защото първият сезон да не бях в отбора, но нещата наистина са много, много комплексни. Първо да започна там, че имаме една много добра база, едно добро, една добра стабилност, нали, от финансова гледна точка на отбора. И от това вече идват добър треньор, добра подготовка, селекцията на самите футболисти, как е направена. Всичко е много комплексно и в крайна сметка наистина ние играем с една идея, с една цел да играем като отбор. В нашия отбор виждате, че няма някакви, кой знае какви изведени футболисти. Всички играем задължено на терена, всеки помага на другия. И си вярваме в нашия треньор и нещата просто се получават. Ние го доказват. Тоест има много добър колектив. Да. Така, да, като атмосфера и... Да. Добре. Други въпроси, заповядайте. Топлият берове за Европа. Последното ви участие в евротурнирите срещу Рапид Виена беше достойно, но все пак не можах да постигнете победа на продължа напред. Да, и тогава се представим достойно. Също един така отбор, който тогава беше много силен, има много силни футболисти, даже някои отидоха по на запад след това. Мисля, че добре играхме достойно, макар че аз не грах тогава отбора, гледах и мачовете. Мисля, само зависи от жребия. Тежки от там, силни отбори са. Мога да не се паднат, но има и възможни отбори. Да се надяваме жребия на 24-ти да не се падне някой отбор, който да има, който можем да спечелим срещу него и да се класираме за третия предварителен тур. Това ни е целта. Хубаво, че играем на нашия стадион, всичко правим по въпроса, да го направим и нашите фенове се зарадват, защото толкова години не са играли мачове. Европейски мачове в Стара Загора. Добре, пожелаваме ви го. Други въпроси, да? Много от феновете на Левски смятат, че може би Димът не успя да спечели купата, защото имаше огромни очаквания към него. Все пак на полуфиналите бяха Левски, Славия, Лок, София и Берое, т.е. абсолютен фаворит. През 2010-та пък Берое беше в същата ситуация, т.е. беше абсолютен фаворит с 3 отбора от Б група. Да. Това може би изигра някакво напрежение в Славия на Сините. Така е, нали, да. Винаги, когато си фаворит специално такива матчове и финали, нали, по-голямо напрежение при тебе и по-трудно се играе. Така че аз мисля, че Левски тази година не бяха това, което трябва да са. Бориха за последна шампионска титла, но не бяха това, което Левски трябва да е. Левски и ЦСКА трябва да са винаги на много по-високо ниво, отколкото бяха този сезон. Ще има най-много фенове. Разбира се, мисля, че Левски, че ние бяхме по-добър отбор Левски този матч. Можеше да ги бием, да спечелим матча с по-голяма разлика, но така се развиха обстоятелствата просто. Време на мача. Но мисля, че бяхме по-силни, даже до 60-70 минути може да е 5 на 1 за нас. Мисля, че покажа всеки, нали, левскар, според мен ще каже същото. Си мисли също, сега не да го кажа, ама аз пак казвам, мисля, че Левски трябва да е на... Говоря сега за Левски, но нали, не е моята работа, но просто за този мач казвам, че колкото е те да са фаворити, мисля, че ние нищо не отстъпахме от този мач. Добре. За мен е много добре това нещо, на някои не са доволни, но за мен мисля, че е много добре, че ще има по-малко отбори, повече мачове ще се играе, това е хубаво, по-малка почивка. Това е всеки един футболист по-добре. Сега ти да играеш примерно 3 месеца, това да почиваш 3 месеца, това не е хубаво. По-добре да се играе повече време, по-малко да почиваш, защото такива подготовки, аз съм ги правил по месец и половина, знам за какво става просто. Така че мисля, че ще има повече по-добри отбори. Даже следващото година с 12 отбора мисля, че това е най-добрият вариант да бъде. Ще има повече качествени мачове, специално плейофите, които ще се играе на по-силни отбори, които спорят шестица, ще има много силни мачове и ще се играят по-често. Поне аз така мисля. Добре. Други въпроси, ако има? Да си играе един матч за по-малки от по-стопнани отбори от по-долни дивизии. Поне така е на запада, повечето държави мисля, така играят първите кръгове, което е за мен по-добре, защото един отбор от две група някак да се прави два мача, примерно в ЦСКА или Левски или Берое.
много трудно. Примерно хора от Б група да спечелят двата мача. Докато един мач всичко възможно, мисля, че за мача за купата по-добър вариант е да си играе един мач, поне от моето мнение. Да, но не е ли по, как да кажа, по-честно, по-неточен критерия вече да. За победителя в съответната, по-неточен, защото все пак един матч. Да, но тогава има първенство, значи ако си най-добрият отбор пред цяло първенство, ще играеш добре и ще спечелиш. Обаче за купата е, това е нещо съвсем различно. Това е един като турнир, който е за всички да могат да го спечелят. Всеки един турнир да може да има, нали, да мечтае да го спечелят, докато примерно много трудно е един отбор, като примерно да кажа сега, Ботев Враца да спечели шампионата на България. Да. Много трудно ще стане, докато може да спечели купа на България. Е, в смисъл, ние тази година не можахме да мечтаем спечелим шампионата, но купата е спечелихме. Това го имам предвид. Добре, няколко пъти вие подчертахте така добрата финансова ситуация в клуба, финансовата стабилност. Сега ви питам вече и като мениджър, вас притесняват ли ви финансовите сътресения в българския футбол, в други отбори? Включително в момента и в ЦСКА виждаме какво става. Не, нямаме нищо, нашия отбор няма нищо общо с други отбори, но мен ме притеснява специално, защото искам всеки един отбор да това група да има финансова стабилност, защото това означава, че по-добри, нали, и футболисти, и по-добри мачове, и всичко. Сега, бази да не казвам. Така че за мен е, много ми се иска всеки един отбор. Примерно казвам Локомотив София, няма стадион, не мога да играя на техния стадион, много са трудно положение. За мен аз искам да се оправят, защото това е хубаво. Бъдеш хубаво да има такава отбор с някаква история, да има бази, да може спокойно да играе. Примерно ЦСКА, това, което случва, за мен това не е хубаво и бих искал да се оправя нещата. Макар че съм бероец и работя бероец, но това няма значение. Обличам футбола и това е най-важното. Още нещо искам така и двамата да ви попитам. Последния сезон така беше белязан и с поредната доза много съдийски скандали и спорове около съдийството. Вие смятате ли, че така твърде много се заостря този проблем? И защо какво мислите за картината на съдейството в момента в България? Аз мисля, нали, че имаше грешки, много грешки даже, и че трябва да се направят някакви мерки за това нещо. Но малко се това е, нали, направи се някакво напрежение в съдиите, което не е хубаво. Беше ги страх да свират някои мачове, преносъдите, които има по-малко мачове, това се видя. Но трябва да се направи някаква, защото наистина съдейството не беше на много добро ниво. Не беше на трагично, но не беше на добро. Значи, може се малко по-там да се нещата да се... Да не се върна, те махнаха колко съдии за един месец, 4-5 съдии, които се бяха, нали, котираха много високо. Сега Николай Адонтович ще има, че някакъв квалификация там гледа. Все пак съдията, които толкова години в футбола, може да свири, но не трябва да се направят някакви мерки, но трябва да се намери някаква граница. Но не е намерена така добрата форма. Да, аз така мисля, да. Да, вие, Дончо Атанасов. Едва ли аз съм най-точен човек, който трябва да кажа, но нашите съдии са доказали, че могат да свирят. Действително, за мен съдиите в България са добри. Но наистина понякога напрежението върху тях е повече, но все пак и върху нас има напрежение, това ни е работата и трябва да се умеем по някакъв начин да свършим съвестно нещата. А вече дали самите грешки са били така целенасочени, само те се знаят. Добре, кажете и по няколко така думи за подготовката преди новия старт. Значи сега понеделник почва. Как протича, какъв е плана, изобщо така да ни разкажете малко повече. Значи на 17-ти почваме понеделник подготовка, 6-ти половина правят тренировка, след това след една седмица сме Смолян, 24-ти тръгваме, преминаваме за Смолян, там ще сме две седмици, ще направим подготовка там. Ще играем контроли, те са уточнени вече, само не мога да ви кажа точни дати още, нали, горе долу са ясни. И чакаме най-жебия за Лига Европа,
да видим къде ще се паднем, с кой отбор ще играем, дали ще продам домакински матч или, или ще гостуваме. На 10 играем супер купа с Лудогорец Бургас. И това е общи линии. Другите неща, но и с времето да. Вече, но това е горе-долу. Това е програмата да, за да, подготовката. Програмата е така, да. Добре. Относно съдийството, очакваш ли да бъде позитивна промяната с добавянето на двамата допълнителни съдии, както и по програмата на ОФ? Те зад вратите където са. Да, да. Ми, те виждат по-бре нещата в наказателно поле, което се случват. Мисля, че е добре, защото да няма такова нещо. Искам само да попадя още съдията, които свири матча в финала Къстър, които ми направи добро впечатление. Два матча не свири на нас за купата и много добре се представи, даже ще ми изненадаме. И надявам се най-повече такива съдии, които не ги е страх да свирят някои ситуации, които примерно другите би се поколебали. Но мисля, че хубаво ще имат тия двама съдии за вратите, мисля, че няма да е. Няма да е лошо. Любопитното е, че Бен Степанов също го похвали след мача с вас и каза, че... Не, значи... Що ми Бен си доволен, значи? Именно с Славия ви предстои мач в първия търк. Очаквате ли някакъв реваншизъм? Все пак много болезнен отпадък. Да, и отстрани. Да, мисля, че няма да има. Нали, Бен Степанов, аз го познавам като футболист, нали, и говорили сме след това много пъти. Той е така, той с някои неща ги говори така, но после като се срещне с него, виждаш, че не е точно това. Не мисля това, което го казва. Той в момента така реагира. Мисля, че нали, чакай маншизъм да има, няма да е. Може да се казва, евентуално по медиите някои такива пак неща, но не мисля, че има някакъв маншизъм. Но труден матч, първият матч с Славия София, всеки първи матч е труден. Точно говорим без ночи, може и по-добре, че гостуваме, като си гост първият матч по-добре. Поне аз така съм. Да. Труден си е винаги. Да играеш с най-слабия отбор, винаги има някакво напрежение. И въпрос за Суперкупата. Предстои матч с шампиона. Именно Суперкупата е трофея, който ви липсва. Да, така. Надявам се. Добър за мен най-добрият отбор в България. Надявам се да се представим добре там и да спечелим етаж. Защото нямаме така трофей. До сега няма победа също добре. Надявам се тогава да ги победим. Но казвам, те са за мен най-добри от България и работят правилно. Аз боря се контролята, ако можеш да си дадеш. Значи, точно да кажа, играем с любимец първият матч Стара Загора. Мисля, че на 23-ти беше нещо такова. С любимец ли беше? Да, 24-ти. След това вече, мисля, че ще играем с Черноморец. Сега не мога да ви кажа точно кога. Трябваше толкова Пловдив да е контролно, не знам, те там. Мисля, че там ситуацията около тях вече не се знае как ще почне с това. Да. И вече ще се работи там, нали, ще търсим някакви други варианти. Черноморец също с контролите на 13-ти след мача за Суперкуп. Тогава е предвидено. А другите контроли трябваше да е Слов по Пловдив. Не мога да я кажа точно още. Защото говорихме с Петър Купчев. Там той говореше, но още някои неща не бяха изчистени. Сега мисля, че има някаква програма, но може да има евентуални промени. Черноморец ще ви бъде последния матч, така да ще бъде. Да, преди европейското ни, да. Добре, колеги, това последния въпрос ли беше? Очевидно да. Уважаеми гости, още веднъж искам да ви благодаря, да ви пожелая успех в така предстоящите контроли, успешен старт в новото първенство и до нови поводи за срещи. Благодаря ви. Дончо, очумели в ориято от прекрасната пролет, спечелената купа и ще помогне и това на Берва за новия сезон. Може би, според мен може би не, защото сега абсолютно всички отбори ще се имат едно на ум и никой няма да ни подцени. Всеки ще играе на може би повече от 100% на възможностите, за да иска да ни победи. Мисля, че ние трябва ние да сме много по-добри от предния сезон, за да можем да се защитим този успех, който постигнахме. Да, е ужасно трудна програма, първите 6 кръга. Мнението ти за нея?
Аз не съм на такова мнение. Програмата е така, каквато се направиш. Имахме предните години пак, когато бях на Рой, имахме един такъв случай. Измахме се първите мачове и накрая се оказа, че програмата ни стана лесна. Така че ти като се побеждаваш, самичък се правиш програмата. В първия кръг гостувате на Славия, другия отбор, който препъна Левски, образно казано, техните амбиции. Какво очакваш от този матч и новия формат на първенството? Още рано смисъл се говори за този матч със Славия. Както казахме тук на пресконференцията, винаги първите матчи са малко по-различни от самите матчи за първенство. По-трудни, стъпителни някак, така да се каже. Очаквам, разбира се, все пак да победим. А за Лига Европа жребе очаква. Какво предпочиташ? Един по-сериозен отбор, който дойде Стара Загора или по-преодолим? Еми, по-ширче по-преодолим. Не знам, в смисъл, вече няма слаби отбор, виждате какви знания се получават. Така че който и отбор да дойде, ние ще се постараме да се представим добре, ако може, нали, да отстраним отбора, което ще е много добре за нас като футболисти, нали, като клуб. Супер клуба, предстои Славогорец, крайно опитен матч да роби Славогорец. Какво мислиш, че може да се случи в един такъв бой? Еми, точно ще в един такъв бой, нали, в един финал, виждате, че всичко се получава. Надявам се да се направим много добра подготовка, да се подготвим много добре за този матч и да го спечелим, нали, да зададем тази купа, която ни липсва. Трябва ти класни попълнения на Берое. Говорили сте с Петър Купчев относно селекцията, ти какво може да кажеш? Аз какво да кажа за селекцията, не знам. Винаги, когато се вземат, нали, класен футболист, е добре за един отбор. Ако може да се вземат някой до класен футболист, ще е много добре за нашия отбор. И това ще дигне класата на самите нас, като футболисти. Какво не е тук и за новия формат на първенството? Колкото повече мачове, по-добре. Все пак ние сме футболисти да играем мачове, не да тренираме. Предните години, по 2-3 месеца зимни подготовки, играеш по 13 мача, 12 през подготовката, правиш още един полусезон. За мен е, мисля, че ще е плюс. В първата седмица ще завърши герой. Надявам се. Благодаря.